Разполагам с около 50 квадрата, а списъка ми с желания е огромен. Ще побере ли апартамента ми всичко? Изгледай това видео до край, за да разбереш. Колкото да ми се иска огромен диван, не разполагаме с такова пространство, затова трябва да подберем нещо по-компактно. За такива пространства е добре да се мисли практично, трябва ни нещо малко, но и удобно. Смятам, че този диван Амор би бил подходящ и много добра функция, тъй като няма лежанка, има този механизъм. За спалнята си избрах този спален комплект Розенхайм, който идва с легло, гардероб, нощни шкафчета и дори две опции за скрин. Удобството на тази спалня е, че има и място за съхранение отдолу. Доста важно за малките пространства. Харесах си тази модулна система, като за пространството, с което разполагам, ще се спра на тези две части, секция за телевизор и шкаф, в който мога да си наредя посуда или красиви неща. Важно е, разбира се, да има и хубава маса на плажа да се храним и да събираме приятели. За такива пространства е подходяща маса, която се разтяга. Тази е чудесен избор. Маса Гастон. Тя е комбинирана и с тези трапезни столове Мила. С любимото ми пространство не правя компромис, но все пак трябва да се съобразим с размерите, с които разполагаме. Затова смятам, че тази кухня от серията Ergoline би била един много добър избор. Сподели в коментарите коя мебел ти допада най-много.